Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Благодаря ви, приятели. Благодаря за вашите коментари. Благодаря за вашите споделения. Благодаря ви от сърце и душа. Без вашата помощ това нямаше да бъде факт. Вече сребърният бутон е в моите ръце. Благодаря ви, приятели. Какво се случва в Сибир? По-голям процент от хората знаят къде се намира Сибир, но не знаят какво се случва в Днес в този видеоклип, приятели, съм ви подготвил много ценна информация. И именно ако на края на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, информативен и ценен за вас, то бих ви бил благодарен за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Огромният и красив Сибир знае как да крие своята тайна от хората, така че само от време на време някой късметлия открива нещо толкова невъобразимо на територията му, че разбива всички стереотипи за историята на човечеството. В това видео ще ви покажа и разкажа невероятни находки, открити в Сибир. И също така ще ви разкажа за други интересни неща, които са били открити на територията на Русия. Но преди да започнем, бих искал да ви помоля да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате новите ми видеа. Починал Ленски кон. Сибир и неговите вечни следове крият много тайни и мистерии. Руски изследователи от Североизточният федерален университет заедно с японски колеги са открили идеални останки на бебе кон. Това е изчезнала порода кон. Порода ленски коне, живели преди 120 000 години на тези земи. Малкият кон е починал, когато е бил на 3 месеца. Опашката, копитата, дори вътрешните органи са били напълно непокътнати. Изследователите са взели проби от тъканта на животното, както и в окръга, в който се е намирал, за да научат повече за живота и местообитаването му. В резултат от изследванията се е оказало, че той е паднал в огромна яма, в следствие от което е починал. Кратерът Батагайка. В сърцето на тайгата в Сибир масивен кратер е наричан от местните врата към подземния свят. Той се появява под формата на огромна пукнатина в земята, с около километра дължина и 100 метра дълбочина в единият край, но той постоянно се разраства. Кръстен на течащата вода наблизо река Батагайка, приток на Яна. Кратерът е това, което геолозите наричат термокарст депресия. Падина, която се получава, когато вечният лед се топи. И въпреки, че кратерът няма връзка с подземния свят, както вярват местните хора, тези спадове, които все по-често се появяват в рамките на северното полукълбо, може да са лош знак за бъдещето, тъй като земята продължава да се затопля. Процесът довел до образуването на кратера е започнал през 60-те години. В резултат на бързото обезлесяване, земната повърхност е била гола през лятото, така че директната слънчева светлина бавно е водила до прекомерно затопляне на земната повърхност, а от дърветата вече се е изтичало малко дъжд, който да охлажда повърхността. Тази комбинация от по-малко засенчване и по-малко количество просмукани води е довело до затопляне на повърхността на земята, а самият пермафрост започва да се размразява. След като този процес е започнал и ледът е бил изложен на по-високи температури, проявлението на този феномен се е увеличило. Растителността осигурява изолация, която поддържа земята хладна. След като е отстранена, летните горещини са в състояние да проникнат по-дълбоко в нея, което води до топене на вечният лед и отделяне на големи количества вода. Кратерът се разраства и става все по-голям и по-голям с всяка изминала година, тъй като климатът продължава да се променя. Учените смятат, че той ще продължи да расте, докато не остане лед или не бъде погребан от сличащи се седименти. Ако сибирският климат продължава да се затопля, което е доста вероятно, и други подобни кратери ще се развиват в региона. Ще има и повече ерозия на повърхността на земята. Топенето на вечният лед има и други странични ефекти, които са много по-важни от няколко дупки. Замръзналата почва съдържа огромни количества метан, парников газ, много по-мощен от въглероден диоксид. Ако ледът се стопи и метанът се отдели в атмосферата, това ще доведе до безпрецедентно покачване на глобалната температура и негативният сценарий ще бъде за цялата планета. В момента не съществува непосредствена тревога от топенето на вечните ледове, тъй като в части на Сибир все още се регистрират температури от минус 50 градуса по Целзий. Почвата в пукнатината датира от преди около 200 000 години и е истинско съкровище на фосили. Вече са възстановени замръзнали останки от бизон, бик, мамут и кон на 4400 години. Последният път, когато в Сибир е регистрирано подобно явление, е преди 10 000 години, когато Земята е навлизала от палеолитната ледена епоха в Холоцена.
Човек от Денисовата пещера. От почвените проби в Алтайската Денисова пещера учените са открили микроскопични частици, необичайно богати на дребна ДНК. Тяхното откриване е помогнало на учените да свържат изкопаемата ДНК с останки на неандерталците, открити в тази пещера. Откритието на неизвестен досега вид Homo sapiens, така наречените денисовци, е било обявено от антрополозите преди 10 години. Археолозите, работещи в Денисовата пещера в Алтай, са открили останките им от средата на 80-те години на миналият век, но чак много по-късно учените са разбрали, че това е нов вид. Това се е случило благодарение на факта, че изследователите са успели да извлекат и проучат фрагмента от генома на денисовците, запазени в зъби, пръсти и кокали. Първоначално откривателите на денисовците смятали, че древните жители на Алтай са роднини на неандерталците, живели в Денисовата пещера преди около 50 000 години. Впоследствие е станало ясно, че денисовците са се появили много по-рано и са отделен подвид хора, а следи от тяхната ДНК са се съхранили в геномите на съвременните полинезийци, индианци от Южна Америка и редица народи от Юго-Източна Азия. Учените са изследвали много задълбочено пробите от пещерната почва в надеждата да разберат как в нея са попаднали фрагменти от геномите на различни неандерталци и кроманьонци. Изучили също и образци от седименти от няколко десетки други пещери и стоянки на древни хора, събрани от техни колеги през последните години в различни региони на Евразия. Както предполагат учените, намерените от тях частици с висок процент ДНК са микроскопични фрагменти от кости на древни хора и животни, както и на техни фосилизирани изпражнения. Това откритие значително упростява търсенето и идентифицирането на изкопаема ДНК в почвата на пещерите, а също така позволява на учените да използват тези остатъци, за да определят пола, външният вид и други характеристики на древните обитатели на тези места. В допълнение към това, учените са открили, че концентрираният характер на изкопаема ДНК в почвата позволява да се търсят следи от нея дори в онези проби, които са били съхранявани в складовете на музеи и институти. В близко бъдеще Майер и неговите колеги планират да анализират голям брой подобни почвени проби, които значително ще обогатят разбирането на антрополозите за популациите на древните хора. Ръчно изработени волфрамови пружини. И ето, например, едно много противоречиво откритие, за което все още не е намерено обяснение. В края на 20 век голяма геоложка експедиция е извършила специално търсене на злато в окръга на Урал и е открила нещо съвсем различно и необичайно от очакваното. Много странни пружини, състоящи се от волфрам. Пружините са имали изключително правилна форма и някои от тях са били със странни сърцевини. Ако си спомняте, точката на топене на волфрама е повече от 3000 градуса по Целзий. Това със сигурност навежда учените към идеята за изкуствен произход на пружините. Може да се види, че предназначението на неизвестните пружини са идентични с крушките с нажежаема жичка, но в същото време наличието на живак е смущаващо. Учените са решили да проведат сравнителен анализ на спиралата на обикновената електрическа крушка и чукотската. Оказало се, че повърхностите им значително се различават. При обикновената лампа диаметърът на гладката тел е около 35 макрометра, докато на телта с пружини е с неизвестен произход. Има надлъжни правилни жлебове с разтопени ръбове, а диаметърът му е 100 микрометра. Освен това, волфрамовите пружини са открити в тайгата, недокоснати от цивилизациите на дълбочина от 12 метра, а това отговаря на горният плейстоцен или 100 000 години преди новата ера. Някои хора предполагат, че тези артефакти са по-скоро с изкуствен произход, но никой не знае как те са се озовали тук. Беломорски лабиринти. Лабиринтите са често срещани във всички части на света. Всяка държава е имала свои собствени цели с тях. В Русия най-известният лабиринт се намира близо до Бяло море. Има около 40 от тях. Повече от 30 се намират на Соловецките острови в Архангелска област. Северните лабиринти са изградени от малки камъчета и имат специален план и са овални. Вътре в тях има изходни и странни обозначения. До сега никой не знае точното предназначение на лабиринтите. Още повече, някои са преповтарят, но най-често археолозите ги свързват с различни култови обреди. През годините археолозите са откривали много странни находки, човешки кости и каменни оръдия. Някои обаче предполагат, че лабиринтите са били предназначени за улов на риба по време на приливи. Рибата, влизайки в лабиринта, остава в него,
но приливите на Бяло море са ниски и нито един лабиринт не е залят от морето. Въпреки че нивото на Бяло море на островите през древните времена е било много по-различно от съвременното, но все пак това би било твърде странен и неефективен начин за улов. Дали лабиринтите са имали нещо общо с риболова или не, си остава загадка. Веднъж при асфалтиране на крайбрежен район случайно е била намерена странна конструкция. За съжаление, по грешка на булдозера, той я разрушава. Самата конструкция се е състояла от част с различни размери и форми на конуси, цилиндри и плочи. Те са били идеално полирани. След няколко години учените са успели да анализират минералният състав на тези части. Оказало се, че те се състоят от малки частици муасанит. Това са много твърди кристали, изглеждат като диамант. На Земята те се срещат в фрагменти от метеорити. В наше време няма технология, която да успее да създаде огромно количество муасанит. Никой не е успял да даде научно обяснение на тази находка, но уфолозите и привържениците на мистериите са започнали активно да използват тази находка като доказателство за съществуването на извънземни и тяхното посещаване на нашата планета. Метални котли. Жители на различни райони в тундрата твърдят, че на дъното на много езера има някои огромни метални предмети, които преди няколко години учени са правили експедиции до долината на мъртвите в Сибир и са потвърдили съществуването на 5 такива котли и е много трудно да се стигне до тях, тъй като те са потопени в блатистите езера. Едно е ясно, че материалът е в метална форма, тъй като при тяхното проучване находката е издавала характерен за метала звук. Размерът на котлите е неизвестен, но определено надхвърля 10 метра. Повърхността им е гладка, но са се изпъкнали ръбове. Не се знае как са се появили и за какво са ги ползвали през годините. Коя находка най-много ви хареса, приятели? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение, тъй като отговарям на всеки един коментар. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако видеоклипът е бил образователен, ценен и информативен за вас, то предполагам, че знаете какво трябва да направите. Благодаря ви за подкрепата, приятели. Чао и до скоро!